започваме с упражнение номер 1. И какво ще бъде то? То ще бъде заставим в позиция пълен планк. Краката са леко широки, стягаме на максимум корема и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Почваме няколко секунди и продължаваме с нашето следващо упражнение за ръчички. И 5, 4, 3, 2, 1. Отново разкрачваме леко кръченцата. Ръчички трябва да са на нивото с рамото и стягаме на максимум корема. Когато стягаме корема, държим по този начин гърба, изправим по този начин, няма да натоварваме кръста. И следващото упражнение, 20 повторения отново. 1, 2, 3, не бързаме, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, още 5, 16, 17, 18, 19, последно 20. Супер! Почиваме няколко секунди и продължаваме към следващото упражнение. Следващото упражнение е лицеви опори, но ще го направим по женския начин, т.е. коленца на земята. Ще се обърна към вас, за да може да навирате. Рамо, лакът, рамо, лакът и ръка трябва да бъдат в една позиция. Ако ви е доста трудно, разбира се, може да разкрачите малко ръчичките. Правим 12 повторения, като не бързаме. Ще се обърна в тази случая. Аз обичам рамото и ръката долу да са на една линия. 12 повторения. И работа са 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, не бързаме, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и почивка. Супер! Следващото упражнение е планк. Знаете, планкът помага за цяло тяло, но също така е перфектен за ръце. Правим планк, но с малка екстра към него. Ще се опитваме да докосваме нещо. Може да сложите, например, някакъв предмет срещу него. Тоест, какво правим? Ставим в позиция планк и се опитваме да докоснем дадения предмет. И започваме работа. След 3, 2, 1 ще направим 20 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Това упражнение е трудничко, но е чудесно за стягане на цяло тяло, плюс ръчички. Следващото упражнение ще бъде полупланк, полулицева. Какво ще рече това? Заставаме в позиция женски, следно ще правим женски лицеви опори. На максимум стягаме, като кръста е изправен и държим 20 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и почивка. Следващото упражнение, което ще направим е reverse plank. То е заставаме в обратна позиция
с едно правим планк и държим, като може да сгърнем краченцата и да правим леки движения. Това е перфектно движение за трицепс. Нека го направим 12 повторения. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знам, изглежда лесничко, но всъщност е доста трудно и е перфектно за задната част на нашите ръчички. И нека нашето последно упражнение бъде отново лицеви опори, женски. Този път ще направим 14 от тях. И може да повторите този кръг 3 пъти, като почивате от 20 до 30 секунди между всеки кръг. Нека да завършим сега. 3, 2, 1. 1, 2, стягай. 3, дишай. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2 още, 1, и 2. Супер готина тренировка. 6 минути. Направете за начинаещи. Направете от 1 максимум до 2 кръга. За напреднали от 3 до 4. Благодаря ви много и нямам търпение да чуя вашите коментари. Целувки от мен. Аз съм Ради и до скоро.